Хиляди млади хора скандираха с лозунги и плакати с надписи «Стоп на диктатурата», «Въгъла», «Край» и други. Протестът беше организиран чрез социалните мрежи, където беше обявено, че е срещу диктатурата на Вучич. Демонстрантите настояват за промени в ръководството на Сръбската държавна избирателна комисия, както и в това на националния медиен регулатор. Ние, студентите по политология, изпратихме протестно писмо до нашите професори, които да го предадат на Александър Вучич. Ние искаме да бъдат подкрепени законните искания на студентите, които настояват за уволнението на избирателната комисия, регулатор на държавните медии, председателят на парламента и главният редактор на националната телевизия заради нелоялното отразяване на предизборната кампания. Тук сме, защото ситуацията в страната е ужасна. От здравното министерство през полицията, навсякъде. Досегашният премиер и вече президент явно няма никакви намерения да помогне на нас, младите, да получим образование, нито да вдигне пенсиите и заплатите. Вучич спечели президентските избори в края на миналата седмица още на първи тур с над 57% подкрепа. По време на кампанията му обаче на кандидатите на опозицията беше наложено медийно затъмнение, а те бяха остро разкритикувани и клеветени в повечето сръбски вестници и телевизии. Част от опозицията, както и много граждански сдружения, обвиняват Вучича в фалшифициране на вота с така наречения български влак и гласуването на Сърбия от Босна. Младежката безработица в Сърбия е над 30%, след като нарасна през последното 3 месечие на миналата година.